прекрасно. Спечелена точка, загубени три. Първо трябва да благодарим на нашите фенове, на публиката. Бяха герои на този матч. Видяхте много лошо развитие за нашия отбор. Добро тръгване първи минути, началото на матча. Едно неразчетено отиване на Банделовски. С един човек по-малък, по-малко, знаете, трудно се играе. Как ще коментирате стойците с Банделовски? Вие видяхте ли какво? Аз казах, че мисля, че е чисто нарушение. Той трябваше да прецени, че е на центъра. Може да го пусне, да го премине. Има подсигуряване, но тези грешки в него път по-бавно защитниците мислят. И мисля, че заслужено е тази точка, но всички искахме да има три точки. Дано бяха достижими днес. Поне така изглеждаше. Да им честата и тази игра, която направих все пак момчета с 10 човека е доста трудно. А знаете, че това е един европейски шампион, който в 92-а година беше европейски. Европейското първенство на сам винаги добре са се развивали. Мислите ли, че може да счупим каръка в Чехия? За каръка трябва игра. И желаем успехи. Дано повече фенове бъдат там също да подкрепят, както днес беше много добре.